Здравейте, аз съм Николас Малмов, а ние сме от Благоевградска професионална гимназия Ичко Бойчев. Аз съм Анна Мария Андреева и днес с нас е Александър Сокалински и днеска ще задаваме въпроси. Бихте ли се представили? Да, здравейте от мене. Александър Сокалински съм аз, изпълнителен директор и собственик на транспортна компания Glorier. Ние сме си съответно тук от Благоевград. Какво ви вдъхновява да развивате именно точно този бизнес, транспортния? При мене има една естествена нишка назад в времето и тя е чисто семейна. Това е семейен бизнес и просто естествения ред съответно така идва и отговорността се пада на мен. Но аз имам и много голямо вдъхновение от камионите и от тежките машини, още като малък, съответно с татко ми, докато е бил и шофьор в интерес на истината. Съм се возил в тези машини, бил съм и на курсове с него, бил съм и в гаража, когато те са били ремонтирани. Така че има посято семенце на вдъхновение в мене от индустрията като цяло. И съвсем естествено съответно се получава и така вече до ден днешен 10 на години. Какъв беше изборът ви за флотилия? Винаги в компанията сме изповядвали политика на изцяло нови превозни средства, които ние винаги сме закупували. Идеята е от една страна екосъобразност, от друга и чисто икономическа. Много хубавото е, че в случая изцяло съвпадат интересите и на компанията, чисто икономически, с тези на съответно разните еконорми, които ние трябва да спазваме, регулациите навън в Европа. Те са така зададени, че в момента в Западна Европа, ако не използваш камиони с най-последна технологична насока и еконорма, съответно то не е до някъде икономически изгодно да не ги използваш. Така че хубавото при нас е, че това нещо върви ръка за ръка и затова се насочваме изцяло към Евро 6 автомобили, изцяло последно поколение. Как успявате да постигнете баланс между конкурентоспособност, устойчивост и екологичност в транспорта? За да постигнеш екологичност в транспорта, то е вързано с доста оптимизация на разходи. Оптимизация на празни километри, оптимизация на горивни разходи, оптимизация на тол такси, говоря на магистрални такси в Западна Европа. Колкото по-нов автомобил съответно се използва, толкова по-добри са числата в тази насока. Тоест, аналогично това ни дава по-добро предимство пред конкуренцията съответно и ние възприемаме всякакви програми за оптимизиране на въпросите празни километри, да ги свеждаме до минимум, което от една страна генерира допълнителни разходи, от друга страна разбира се и носи допълнителни вредни емисии, които съответно ние се стараем да чистиме максимално много. Така че отново вървим ръка за ръка. Кои са най-голямите пречки при създаване на екологична стратегия и нейното изпълнение? Една от най-големите пречки по принцип към момента е, че новата техника, която в момента се експлоатира и се придобива, много често тя е вързана с редица проблеми, чисто софтуерни, които по една или друга причина следва да допринасят по един друг начин следва да допринасят просто оптимизация на вредни емисии, на гориво и така нататък. Тези системи са сравнително нови, те се налагат от Европа като регулации и все още си имат проблеми. И самите автомобили, които ние използваме, понякога се налага да отделят някакво време в сервиз да се отстранят. Те са чисто такива софтуерни проблеми, но това в транспорта създава неудобства. А с какво фирмата се отличава от другите в областта и в България? Значи, смея да твърда, че ако трябва да назова едно нещо, което ни отличава от всички останали, е това, че ние наистина градиме всичко, като инфраструктура, като човешки ресурс, ако щете, като организация в компанията около нашия клиент и неговите искания. Това ни отличава до толкова, доколкото ние много добре познаваме желанията и капризите на клиентите от среща и подхождаме индивидуално към всеки един.
а не както типична транспортна компания, което ни дава едно доста солидно преимущество и много добре се разпознава съответно от клиента на среща и предпочита да работи с нас предимно за това. Това е обратната им връзка. Как виждате бъдещето на транспорта и логистиката? Чисто от към регулации, те се затягат все повече и повече в Западна Европа и те започват да стават наистина голямо предизвикателство за транспортните компании. Силно се надявам да се предприемат някакви действия в тази насока, защото силно затруднява организацията на бизнеса. Те са от най-различно естество регулации, като започнем от регулации за времена за шофиране, след това различните пакети мобилност, които трябва да спазваме, ни като малко по-периферна държава, по-отдалечена за нас това представлява проблем. Чисто от към еконорми, екосъобразност, аз смятам, че автомобилите и производителите започват все повече и повече да прибягват към алтернативни източници. Интересно ми е, вълнуващо ми е до някъде, докъде това ще доведе, но към момента не мога да дам някакви прогнози, защото и електрическите автомобили и тези на хидроводород все още не са се наложили и не мога да дам. Просто инфраструктурата не е все още там, където трябва да бъде. Как бихте описали участието си в Еласи Благоевград? Беше вълнуващо, беше за мен от една страна беше предизвикателно, защото за първи път ми се налагаше може би да излизам тук да говоря пред хора, чисто на местно ниво. До сега ми се налагаше само да го правя в чужбина, където имах някакъв навик, но когато трябваше да го направя съответно в собствения ми град, където съм израснал, не знам защо ми беше една идея по-предизвикателна. Самото начало, но пък и вдъхновяващо до някъде, защото силно се надявам поне един човек да се е вдъхновил от кампанията, което така да посее семенце на някаква промяна тук на местно ниво. Надявам се повече млади хора трябва да припознат някакъв пример. От някъде трябва да дойде, за да може там да тръгне някаква промяна за града, за държавата, ако щете и така нататък. Надявам се да сме постигнали такъв резултат. Господин Сокалински, как оценявате пазара на труда в местно ниво? Отново бих отговорил предизвикателно. Не мога да кажа, че на местно ниво се задоволяваме изцяло на 100% нуждите ни за човешки ресурс в това направление и ни се налага взимането на изцяло на опитни хора, които ние си учаваме вътре в компанията, защото не намираме готови кадри. Ако трябва да съм напълно откровен с вас. Това си има и своите минуси, своите плюсове. Плюсовете, че наистина хората започват да работят по нашия начин на работа, което за нас по принцип представлява по-големия плюс в случая, но си има и своите минуси, че това е времеемко, труден процес е и никога не знаеш дали всъщност съответно този човек няма да се откаже в един период, в който ти си инвестирал немалко в него. Определено бих искал да видя повече млади кадри. Индустрията е доста предизвикателна, доста трудна и не съм сигурен, че има много интерес от страна на младите хора в града. За напред ще ни се налага да работим с доста хора. Такъв е план на компанията с няколко стотин човека и до момента сме се справили на 99% с хора от града. Силно се надявам това да се запази като тенденция и за напред. Ще се радвам много, но това ще го покаже времето. Надявам се и гимназии като вашата да помагат в това направление. Смятате ли, че подобни инициативи като Еласи Благоевград могат да променят нагласите към предприемачество в по-малките градове? Определено да. Дори един човек да се повлияе, за мен това е успех. Определено съм на мнението, че когато има успех и някакъв пример на среща, това е най-въздействащия начин за човек от среща да предприеме някакви действия и да промени нещо. Просто да предприеме нещо. Каквато е всъщност нагласата би следвало да бъде на един предприемач. Какъв е съветът ви към младите хора? Съветът ми към младите хора
е да носят на отговорност. На първо място. Смятам, че всеки би следвал да си застава зад решенията, зад действията. Смятам, че ние между другото тук имаме едно момче, той е 11 клас в момента. Той е всъщност аз бях негов ментор и беше от една от кампаниите отново на общината, на община Благоевград. И в интерес на истина имах късмета да продължим да работим заедно. Той е тук в компанията и аз съм изключително доволен от него. И той ми даде някаква надежда по моите поколения. Това, което виждам при тях е, че те са до някъде разпиляни, но пък имат супер голям заряд от енергия. И ако те се умеят да поемат нещата в ръцете си, се умеят да я насочат правилно и да се фокусират и разбира се да поемат отговорност в ръцете си, смятам, че биха могли да покажат много. Съм наистина много, защото просто аз вече съм го видял с очите си. Това са хората на новите модерни технологии, които модерни технологии могат да ускорят супер много от какво ли не естество, каквато и да било работа, вече с изкуствен интелект и така нататък. Вие сте хората от тези поколения, които според мен в най-близко бъдеще борят най-добре с въпросите технологии. И ако успеете да си фокусирате правилно енергията, която има в изобилие, отново казвам, според мен успехите са пред вас. Благодарим ви. Моля.